Здравейте, приятели, вие отново сте с лош MC. Или иначе казано, what's up, my brothers and sisters, how you doing? You having a good day, right? Chilling, waiting, healing, dealing with the feeling, only the good stuff, baby. You know what I'm saying? That's what I'm talking about, bitch. Alright. Yo! Понеже не те спра, че филмчета са ми мега кретенски, което е точно така, аз реших, че единственият вариант да му се хареса едно филмче е той самия да участва в него. Затова, ladies and gentlemen, I give you не шоуто на нет, ама не съвсем. Здравейте, братленца! Днеска ще скоча от 10-ти етаж, за да видя дали нещо нема да ми стане. Аре, копале, снимаш ли? Nala. Това пък какво е? Кво сте тука, бе? Убедиха ни се за пострадал! Фалшива тревога. Така ли? А това какво е? Подарявам ти го. Да, но аз се някой трябва да откарам. Чакай да помисля. Айде, бабо, влизай! Това беше. Yeah!